който ги пусне така нещата директно, си GG. Pretty much. Пирата върши работа, гейс бота ми върши работа, прасето от Килбора са ми върши работа и ми дали още две малки прасета, братле. На ония борт, както казах, един перфектен свят. Щях да им счупя главите. Какво друго? Това са трите неща, които вършиха работа. Пентега. Механикъл за 6, пирата за 6 и прасето за 6. Това бяха нещата, които ми вършиха работа. Не даде нито едно от тях. И вместо да имам тези двамата манеца, деца бъфат всеки ход от страничните единици, щях да имам две прасета и манека щеш да им бъфа целият борт 3-3. Надея да търн, брато. На 10-ти ход щяха съм пъти по-силен. Тея манеца нямаше да могат да доближат до мен, даже дед ма биха, братле. Предвид, че те ма бият с една карта, бъфнат пират. Hello. Всички ти малки, не бъкнати пирати, щяха да се самоубият в моите единици. Щеш да е различна игра. Кво имаш тука? Бистови демони и дракони, братле. Хелло? Хелло? Бистови демони и дракони, как само ги е наредил? Това е една много имбава игра между другото. С бистови демони и дракони, бат. Какво ми трябва друго? Бистови демони и дракони дал. Дали ще успеем да го направим комбото с бистови демони и дракони според вас? Папагал импа с живота и оня дракон дед запазва перманентно стаци. Това е комбото. Да апгрейдна колко взема това обаче. Няма значение. Well, well, well. Папагал е тос маняк тука, бъфови за маняка от Крил Борса. Барон. И ония дракон. Деца бъфа. И карта ред слапва. Круки, мруки, някой си. Е тос маняк тука. Аз ще видим какво ще стане. Може да се получи, може да не се получи. Кенши, здрасти, батко. Добре, не се оплаквам. Мъчим ги работите. Spider Gaming. Black Timer. Бият ма на пъва на... на Hearthstone-а. После ще влеем да ма бият на PUBG-то. Миньон за 3 между другото мога да намеря тук. Ако изкарам късмет, мога да ми намери направо дракона или папагал. Едното от двете ми върши супер раут. Ето го е. Буа! Муа! Изи. Сега остава. Сега остава да почнем да го бъфваме този дракон. Трябва ми папагал, демон и Куил Борс, с които да славам бъфове. Бобос! He is doing it!
Бобост. Nothing scares me. Така. Следващия ход 5-8. Трябва да дигна тира на следващия ход. За да намерим папагал. Трябва някакъв таунт между другото. Освен ако не му дам дивайн шут на тос манек. И после мога да мисля за слаб. Евентуален слаб. Папагала е за 3, барона е за 5. Pretty much that's it. This is what I need buttons. Само уби се някъде като дариш, бе. Нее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 ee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 
Та, бе! Е, путка майна мръсна, мамичката ти да еба, фашист да еба. Какво беше това, бе, човек? Да еба и букука ти да еба. Once is enough, манек. Ки глупости. Ки глупости, бат. Да ти обяснявам бързо как се играе играта, понеже изглежда интересна. Ти имаш герой, той има герой, ти вариш миньони, той вари герой, а той вари миньони, миньоните да се бият, братле, на ауто. Слагаш се човечета и той се слага човечета, батко. И като почне боя, само гледаш без да правиш нищо друго. И чакаш да свърши. Не знам как да ти го обяснявам, братле. Просто влез на прея една-две игри. Не знам. Просто поредния тъпата AutoChess. Dota Underworld, ако си играл. Ако взема тоя да дига тук, ма няма как да стане пък. Дай папагал, бе. Мамичката ти откача на игра. Да, папагал, брато! Ако изкарам тия дваната му, изкарам две на следващия ход. Тук е бъфна. Аз се кцирвя. Един папагал ли няма за бятко ти? Има гайдо и в YouTube, ле. Не, просто да я знам как да му го обясня, братле. В игра с мърлоци е кофти. Ако успея да им соло дивайн шут на маленца, ти може да не е кофти.
крайна сметка на лейт гейм аз мога да имам диван, мога да имам poison манек. Ма тя играта виж колко е насрана, брат, тя не ми дава папага от към 15 минути, смисъл. Ти утли си. Бах ти схемата. Той то Гейл колко е бъфнат, брат ли? Гейл колко е бъфнат, педераса. Аз съм без папагал, брато. С тъп имп. Rejoice! He is here! Papagal D. Да, дари го половин час по-късно, братле. Го дари. Трябва да дигна тира, да се надявам да даде още един такъв дракон, от него да ми изкара барон. Другия гей го апгрейнал 15 малки дракона, малумника. И въпреки че това е силен старт, ама после става много слабо изведнъж. Двама са на мърлоци. Мефисто папагала отиваш да търсиш. И ко търсиш от Мефисто? Шако? Шако? Направо ми вари бахти процента за загуба, лек. 1000. Няма проблем, братле. Бобос. Просто страхотно. Можеш да ме уби с нищо, виж сега с кого ме би човек. Направо съм потресен. Ами явно си го заслужил да ти викат така, братле. Не знам какво може да направиш по въпроса. На мен никой не ми е викал така, защото можех да щупя главата на абсолютно всеки маняк. Без да ми мигне окото. Така че оправяй се, батко. Сега знаете ли какъв е проблема, че ако единица, която има повече от 8 живота, удари този глупак, тук ще го уби директно. Което е доста сериозен проблем. Че папагала няма да може да му изкара дета, тия дваната тук мога ги сейфам за другия тако. Ма в същото лице като моето, братле. Тежко лято, братле. Какви приятели са ти? Ма интересува маняците. Разби зъбите на един-двама. Хай душката, братле, без да тая страх. Направо с бичовете във фейса. И направо папагала за едва бонуса, братле. Ай си, ктирве моето момче. То направо как да го играеш това нещо, обясним. Импа е много малко бъфнат. Глупаците го убиват просто. Това е много лошо. И моята пак го посочва една след друга най-силните единици, които вече са ударили, при положение, че тук можеше да свършим изи равен лек. Даже ми дава 40% за победа.
Аха, така кажи, бе. Най-добрият съвет, батко, почва да си биш приятелите. Томи, как си пиш? Здравей! Явно само възраждане няма вятър, вика. Не знам, маняк. Пуснал съм си климатика. Ела, вика, физика да видиш какво стана. Айленд бой! Какво стана е машино? Той ли човеката, между другото, явно ще дойде по времето, в което почва интернешнала. Или там, какво ще гледа. Въй, Мич, къде се е скрил? Я да го видим. Ало, Мич, тук ли си? Търсе Мич Бюкян. Ко става, Мичле? Мичле. Къде си, Мичле? Кажи им кой си ти. Мич Бюкян ли си, ми кажи. Кажи им кой си ти. Мич. Ко става? Ария Баденце? Баденце. Ще ли още не риси? Убиха ме Баденце. Не ми дават шанс, бе. Много съм слаб. Убиват ми импа, човек. Това не е ху. Виж го, излиза с 8 единици. Убива ми импа. Въе, тук пак директно ще умре то симче. То няма какво стане направо с кикоста. Аз съм потресен направо. Точно така, да. Удари му дракона за 30 атака да ти ба майката откачена. Very sad story. Мич. Извънземните на атакуваха Мичле. Тук дори барон Мичле да ни даде, няма никакво значение вече при тимъч. Кажи им кой си ти. Кой си ти? Мич Бюкянан ли си, ми кажи. Кой си ти? Кой си ти? Ето едно, бейби. И дозвен дрили матър работата. Неки бъвчета нещо да изкочат, ау. Пак тия двамата глупаци. Тосманек, не можем го спасим, бе, братле. Мич. Тиди си. Хлен да си играем заедно, е, Мичле. Няде. Аз не те знаех, че стреляш, Мич. Ти си опасна айтоска пушка, е, манек. Още по-добре, като се подиграват някакви непознатия маняк. Луд ли си, къв си? Както маняка се прави на много хитър, приближаваш се така лекичко, бавничко към него. Маняк, че го даваш няколко много бързи отдолу лек. Леко залягаш и в брадичката 3-4 бързи маняк и да не забравиш, когато маняка тръгне да припада и да дава назаре, да му пуснеш един хук отдолу, братле. Разбираш ли ма? И после маняка да ходи да се оправя зъбите. Какви са тия схеми, маняк? Какви глупости ми пишеш, пич? Ти глупости, ама нека. Коди ли го подиграя, ли го модиграя, ли? Значи за да се подиграят, ти им оставаш да се подиграят, ма нека. Разбираш ли? Клин клин избива, ма нека. Не мога ти вляя в положението по абсолютно никакъв начин, братле. Съжалявам. Аз хорих се гаврих с манеците, като бях на моята възраст, братле. Нямаше човек да може да ми каже копче. Скачах на абсолютно всеки. Даже и без причина не скачах понякога. Бях агресивен на ента левел, ма нека. Оправяй се, братле, имал лице като моето. Ти можеш да имаш лице и като гъз, братле. Иване. Какво? Ще ги оставиш да ти викат гъз цял живот, ле? Бах ти тежкото. Въй, тук ще ударим. Аре, бе, мистър Нигма. Колкото да умреш 10 пъти подред. После има... Оджи, RNG, о, Liquid, Enigma се е ама тъпто е, че и двата матча по едно и също време. Нямаш ли два монитора? Пускаш си ги на двата монитора едновременно и ги слушаш и ги гледаш.
Е, трудно да ги чушаме двата. Не е трудно. Просто трябва въображение. Да. По едно хора. Мислиш ли, Владо, че му е лесно да слуша брато 20 китайца как му козят? Не, год, год, не! И другия манек и той издава звуци там и той не знае какво прави. Питал ли си го на него дали му е лесно? Дичи, утре пак са такви с... Пампайци. Пак ли са такива маняци ти утре? Да, да, Пабло, изучва се, чаята на Марамалко. Чаята на Марамалко. Поста е, Пабло. Нищо, ще играем PUBG аз сега. Чакам и недялко да го бият на хатата. Ама аз тази сега е печеля, ля джойка. Освен ако манека не ми уби таунта. Директно. Ако не ми уби таунта, директно кофти за него. Не си пуснал предикшен да взема точките пак. Чай, че ми трябва карта и да слапва, пак няма. То си на мърлоци. Ма нека на само 13 демидж. Гилката ли е те? Гилката мърлок. Къде е гилката? Не, бе. Това е, Пабло е при нас, бе. Каква е гилка? Не, бе, говоря ти за... А, за мърлоците, бе. Че играеш мърлоците, да. То си тук флекс мърлока ли е гилката? Виж го, виж го. Виж го, хилен до ушите. Флекс. Ма нека не издържа. Обаче виж му краката лека. Като твоите пилишки краченца. Собак. Като на фики ли са му краката? Не знам, аз не гледам на фики краката, кои са. Не мога да дам. Не знаеш историята, че фикито и краката не си ги снима никога, не знаеш това. То оставаш и краката да се снима. Грозния му фейс не стига ли? Мангъл Д фейса. Оригинал Д. Хой на фитнес, ама крака не прави никога. Не правиш, защото му се смеят всички, братле. Защото ходи и помпи с дъмбели по 50 кила на ръката, братле, и после на крака дига 25 бута там. И пъшка. Значи утре има Оджи Нигма, а ти ще е интересно. Това сме би 100% човек. Днеска пак има някакъв матък. Има, да. Общо. Е, сега. И сега ще стои Poison. Влием някакъв такъв обикновен турнир. 4 милиона на градния фонд. Благодаря. 4 милиона вика, благодаря. Без точки, Дялко. Не е такъв някакъв за мейджор. Или... Е, да. Арабите си направиха турнир, избухнаха. Те ако нямат пари, кой ще има? Видаме Лил Плеп е взет там да вземе някой Лип. Лил Плеп последно мяч ще идва на стока. Бидра. Идеално. Другите отбори са просто... Няма база за сравнение. С техния. Гледа ги, гледа ги. Не, те техния просто са такива... Отсъл... Трябва да имат... Трябва да имат един отбор, който да ги представлява и така за това. Да, да, да. Преди е Люп Лев. Да, да. Защо не ми дава тъпата карта с слапа, бе, брат? Не мой този ден на 300 бахти. Направо ми е лош, човек. Но те викат... Викат по... 1-2 ма... Мисля, слона той е там да е 50-50 по коя ще ударят. За да мой този да се активира. Защото значи няма стан, човек. Ски не ми дава от тия маняци, дето бъфват. Имам 3 милиона, брат. Трябваше да имам барон на този етап. Аз нямам. Трябваше да съм с фул борд. Трябваше да съм намерил начин да го слапна. Да съм изкарал евентуално друг дракон. Двата сайзет, прото дрекет, лидарни. Трябваше да ги пропускам. Всичко върви. Много зле, маняци. А най-тъпото е, че да продължи да му дава. Той има 13 атака. Не ми трябва слаб тук. И маняците постоянно го убиват това нещо и то си не върши никаква работа, човек. Просто болно. Болно, братле. 100% победа ми дари тук. Как 100% победа е, маняк? Пича, няма 300 демидж да го убиле. То няма значение. Накрая, понеже му стоих там да се опитам да спася тъпия имп, накрая просто ще го убият с един Лерой. It doesn't really matter.
Nice workout there. Ще щупя и двата крака мамичката ти откачена игра. Да е оне дед бъфа, бе. Да е оне дед слапа. Уй. Нито манека. Ииии, даде един такъв. Yes. He's doing it. Това смърлоците го изкараха, има още един смърлоци на малко живот. Бистови, демо има, той този 13 атака няма направи нищо срещу бистовите, лек. Сещаш ли се? На доста ми се трудва. Трябва ми кавала, дед слапва, брат. Трябва ми веднъж да слапна тук и срещу този манек, ако можех да слапна, ще да е перфектно. Слапвам го този манек да стане с 300 атака човек. Тос ма някак тука да се активира, да му даде живота обратно, братле. Тос му активира два пъти, брато, кое значи то да 4 пъти живот, щеш да го направи стои нещо живот и зимот. После като умре още стои нещо живот, щеш да е 300-200 човек, щеш да е съвсем различно нещо. Аз тука между другото трябва да запълня единиците. Дяло, каква е тази символната карта? 13-364. Да, ама няма изкара още дълго човек. Просто няма изкара още дълго, за съжаление. Може други пенис, защо само те си греш. Но бе е направо супер лек. Сега си гей как ми го убива това нещо, има вари от играта. Само наблюдае. Оп, не го уби. Не, ми кофте за него. Това защо се дига живота? Ми, защото манека му дава живот ли. И той получава дабъл на статса на това, което му дава. Ама ми трябва карта, с която да му обърна живота с атаката и да има толкова с атака и да натрупа живота, пък не ми дава картата човек. Сега тук трябва да напълня борда. За да не му е издумката. Този глупак взема да сложа един и такъв. Един и такъв, ще изиграе тос манек и после ще изиграе тос манек. Тос манек ще го оставя тук да гледа тия дваната и ще бъфна. С направо трябва да бъфна тук да дама атака да удрява на активите се. Ако ще стане с 15 атака. Невероятен. Не, трябва да го слапна тоя манек, тъй ниче няма да стане. Мозли. Бистови, миксет миньонс. То с мърлоците. 40-40 мърлоци, брат, имаш. При 3 хода. Той манека може и с 5000 да стане. Ма трябваше по-рано да му слапнем просто. Да мой ги убил от един хит. Ме ми дари в началото на играта един такъв слапър, като не ми трябваше и до сега не ми я дал. Бля, човек, тренираш ли? А това е главният ти герой, какъв е този урод? Ти на пъдж, бля. Пъдж, бе? Ми то е точно пъдж, бе. 100% загуба ми дава. Мега идиот. Ей, като той маняка има 200-200 маняци, лек. О, той е този маняко 137 на 137. Той е този ще изсипинал се рано, дяко. Този ги убил по 3 майбаци, бе. Проблема е, че манека му е много бъфнат и моя манек няма начин да го уби. Защото прави 14 демидж, братле. Да. GG. Е, не е просто, но това днес направя 170 демидж. Бах ти глупост.
То бе, бе цяла игра, ма някак той с нас. Той е толстан, не ре? Не, е много стан. Не, е много стан. Колко се вързан, не дявам. Аз ли съм вързан, бе, брат? Лекшко бърдата ми се струва, не? Как, бе? Карал си нещо с барбарашко. Ау, бе, на къщи с ножа стък. Штригал съм е малък, давай. Отдолу я рязнах. Директно, цък. Рязай отдолу. Да, да, да. Да му дигнем тук малко на манека. 18 да прави. Да се усеща изобилието. То ще го бъфне от 19. 1000 живот смят. Да, бе. Ма има 18 атака. Ааа, слабичко. Зле. Трябваше някъде по средата, докато при да стане с 1000 живот, да слапна 500-те живот и в момента да е 500-500 манека. Обаче не ми дава картата. Ааа, чакай, тос може да му изкарат. Тие глупаци да му изкарат детратала на този. Не, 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 тос не ми върша работа, трябва да го махам. Не е без топ 3. Аз направо се чуя дали не продам и този глупак тук. За куме. Това работа не върши. Да дига панера. Трябва да пусти срещу някои от униеца отпаднали, една карта за слаб, на мога да имам един ход да натрупам обратно живот. Пусната също първия обаче. Как ще пуснеш два пъти на тос манек? Живот за човек. Аз май малко станал идеалко, а? Нека му е лошо. Тя ще го обезда. Ма нека гледай, не може да повяра на ушите. Като доктор Бъчков. Това тос мая по-слаб от Минаря. Минаря има много силен. Има силен дракон, другия манек. Ти няма да го биеш тос, нали? Не, тос няма го отстрани. На много нисък тир съм. Ще го направя 8. Чекат, биеш колко живот ти да? А, другия отпадна! Другия отпадна от някакъв лев на обе човек. Седи гадай глупости. Не, ти значи биеш тук е. Възможно. Сега само срещу него не може да западнеш. Да. Пак съм срещу него. Може да вземе едно палячо с пойзане. Може да вземе и такъв манек, тук е тази взех, Лерой. Надявам се, че не е взел. Не само то, но не е другия с пойзанчето, чести Лерой. Лерой Дженкинс. А то с пойзана какво прави на недялко на карта? Убива ли? Да, Лего и умира. Честно, бе? Ммм. С 1100 живот инстон, бе. Ааа. Ей, мя нула кине дялка, ако вземе. Той гледа го, той си и продари маняците. Да му их качествено да го нацеля точно това. Или тях, или папагалите. Има нещо такова, нали, дялко? Еми, кой от път такова, бе, човек? Да, да се стрима маняка да му и точно качествената изтупка с пойзанчето. Не, не, ма той така еден, че то си има таунт, ако вземе пойзан. А, не он не му върши, той и Лерой му върши работа, човек. Той има 9 бист, кое значи не може ми свали това нещо тук от първия път и папагали, че могат да удрят. Да ви. Виж го, е, не си зеве, братле, виж го, не си зеве така. А той е много глупав този, как няма вземе Лерой, бе, брат. Не, той умира, че. Не, умира, да. Направо станах първи. Ма нека ето можеш, ама би отпаднал срещу другия дете, аз го бих преди това, човек. Ти лутли си. Ма нека, лош. Къде ще го обясня? Не, има по принцип 13% шанс да ме победи. Ей, това тук така, може да самомне такава карта, която ми ланшотва тос, ма нека. Еми има две такива, шанса е голям.
Ако го... Той само това му е шанса. Тос манек да самонни такъв дето на ланшота. Не самонна. Еми, кофти за манека, братле. Много тихо е работа. А знаеш кое е най-интересното в играта? Отпаднаха всички манеци, ето можеха да ме победят, братле. И го бия, беше, так? Първи.